Много бързо Георги Миланов е на път да се превърне в един от любимците на синята публика, макар и да се подвизава на стадион Георги Аспарухов, да, не чак толкова много време. Сигнал на Ивайло Стоянов. Георги Миланов с изпълнение, което е отразено от Симон Слуга. Много слабо изпълнена дуспа от Миланов. Натам, на където бе обърнато тялото на Миланов с левия крак, но е посмял да обръща глезде на Миланов, но веднага той е вдигнат на крака от своите съотборници. А Кирил Десполов и компания ограждат асистент-арбитъра от далечната страна на вашите екрани, който очевидно е маркирал потенциално нередовна позиция на Слуга. Гледаме към левия крак на хърватския страж, който може би бе 10-15 или педя пред гол линията, 10-15 сантиметра, разбира се. Разбира се, в подобни случаи системата за видеоарбитраж отново ще съдейства на бригадата на терен. Струва ми се, потвърждение има от този кадър за това, че Симон Слуга е бил пред своята гол линия в момента, в който Георги Миланов удари топката. Вдигнат палец за асистент арбитъра от далечната страна на вашите екрани, Мирослав Иванов от Ивайло Стоянов, който похвали своя колега за точното решение. Така че сега вече Марин Петков ще се наеме с това да донесе евентуална победа на сините. Правилата пък позволяват изпълнителя да бъде сменен в подобни случаи, така че още един син юноша, Марин Петков, застава зад бялата точка. Петков срещу Слуга. Какво ще избере хърватина от целия гол, но Марин Петков не бърка. 3-2 за Левски в 101-та минута. Макар и да е много по-коректно да кажем 11-та минута на минималното добавено време от 8 минути, докато президента на Левски Наско Сираков със сигурност потрива ръце, защото тимът му е много-много близо до един финал, да кажем, срещу ЦСКА. Жълт картон естествено за Марин Петков, но струва ми се, той с охота ще плати цената на това, което направи. Също както и Сотирио, много хубаво изпълнение, въпреки че Слуга откатна посоката, в която ще стреля Марин Петков. Изпълнението на 18-годишния талант от синята школа беше достатъчно остро, достатъчно точно, за да не остави шансове на 191 сантиметровия хърватин. Смело още един път може да кажем. Наслада и за неутралните фенове този двобой и със сигурност българския футбол се нуждае от още такива мачове. Пастун към Сотирио. Има ли край тази драма? Има ли край това шоу в Разград? Делев връща за Матиас Тесера, който